Ния Козлева, както и заедно с нашите научни ръководители Елеонора Николова, Мариана Момчева и Айла Николова, сме участници в тази годишната 8-ма фолклорна експедиция в село Аспарухово със старо име Ченги. Тя се организира ежегодно от нашето училище, Националната гимназия за хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски, град Варна. Проектът, който сега ви представяме, е важна част от 8-годишното ни теренно проучване на фолклора в Аспарухово и е логично продължение на предишните ни доклади, които са на тема живата памет и културните съкровища в селото, с които успешно участваме вече за трета година в Ученически институт към Българската академия на науките. Настоящия ни доклад защитихме през миналата седмица пред академичното жури и спечелихме първа награда в областта етнография. Целта на изследването ни е да покажем традиционната местна дреха като отличителен символ на аспаруховската фолклорна култура и да изясним причината да бъде най-добре запазеният материален обект от нея. В окрасата на местното облекло потърсихме цялостно разбиране за разбирането на света на ченгини и техния свят, за същността на техните представи. Разгледахме носията като открояваща богатството на съкровената им духовност от вярвания, мечти, идеали и възгледи за живота. Тази създадена от нас първа за експедиционното ни проучване описателна характеристика на женската ченгенска носия, изследвахме кои са най-устойчивите ценности, съхранени до днес в техните шивици. Проектът ни е организиран в 3 части. В първата уводна част представяме дрехата като знак на културна идентичност. Във втората просветляваме особеностите на дрехата като културен символ. Изясняваме вида и значението на частите, на мотивите и фигурите, като и шивиците в съпоставка с традиционното облекло. Тълкуваме тяхната символика. Най-важни тук са анализационните ни наблюдения върху шивиците на 4 паспортизирани притерени изследвания на тази годишната ни фолклорна експедиция женски ризи и на 3 чукмана, от които 2 представляват празнични аленика и един е тъмносин всекидневен чукман. Анализите са съпроводени с обобщение на спецификата и изводи на автентичността на дрехите. Целта им е да покажат везбената украса като културен код на дрехата. Третата част на проекта е заключителна. Тя обобщава изводите за женската ченгенска носия като културен паметник в Аспарухово и посочва научния принос на авторския ни екип по темата. Следва представяне в обобщен вид на това съдържание. В уводната част на нашия проект разглеждаме местната дреха като образен знак за културната същност на ченгина. Обосноваваме избора си женската носия да бъде наш изследователски обект заради високата културна стойност на украсите, представляваща уникален индивидуален вариант, който жената, създателка на носията, сътворява по своя личен мироглед и според наследените и културни умения. Затова в проекта тълкуваме културната памет. Затова в проекта тълкуваме символния знак на шивицата върху женската риза и чукман, за да откроим културната идентичност на местните хора. Тя е исторически предопределена от условия и събития, формирали културната памет на ченгите. Географското положение на село Аспарухово, намиращо се в началото на старопланинския проход между Северна и Южна България, е предопределило дербенджийската съдба, съхранила борбения дух на жителите и до днес техен дълг е да бранят българската си самоличност и да опазят като свое културно съкровище знанието за ценността на миналото. Варковският диалект и местната носия професор Любомир Милетич откроява като най-старите знаци за ченгенската идентичност. Построяването на язовир Цонево при 60-те години на миналия век налага разрушаването на старото село и предизвиква първата миграционна вълна, но и активизира местните хора да започнат
да възпроизвежда своите традиционни обичаи на прехода като коледуване, лазаруване и ено. Във връзка с техните възстановки се организират различни фолклорни групи и се обличат старите носии, като по този начин възрастните жени започват да добавят липсващите им части. Така местната носия е възкресена като колективна ценност и се изгражда познание и памет за нея. Фолклорната дейност в селото привлича учени и специалисти като професор Анчо Калоянов, Димитър Златарски, Йорданка Неделчева и други да започнат още през 60-те години на миналия век изследване и представяне на уникалната местна и песенна култура чрез студентски експедиции, публикации, книги и заснемането на няколко филми. Нови усилия за запазването на културната идентичност в Аспарухово през последното десетилетие е затварянето на местното 150 годишно училище заради обезлюдяване на селото. В този период започна проведението на нашата фолклорна експедиция, от която сме части ние, авторите на проекта. Трайният ни експедиционен интерес активизира характерният за ченгени инстинкт на дервенджии и мобилизира усилията им да предадат своя опит на варненските ученици. Така у нас, като дългогодишни участници в експедицията в Аспарухово, се формира придобита вместо наследена родова памет и тя ни превръща в активни наследници на живата памет на ченгени, които за нас представляват истински културни съкровища. Това дълбоко уважение и съзнание за важната културна мисия ръководи нашият изследователски интерес към шевиците върху две участите на местната носия – ризата и чукман. Резултати от нашите анализационни наблюдения ще ви представят Ния, Весела и Майя. Женската риза е онази част от носията, която заради прекия си доглед до човешкото тяло има основната функция да предпазва от злото, проникнало въпреки защитната сила на върхната дреха. Специфично за ченгенската риза е, че тя е синкосана. Синият ѝ цвят е свързан с култа към небето, безкрайното, вечното, абсолюта, а не към земята, земното и преходното. Тази особеност местните хора обясняват с историческия контекст. Според тях синьото било знак за особения статут на ченгени като дервенджии и така те били разпознавани като служители на Османската империя. Шевицата от полите се намира в долната част на ченгенската риза, на онова гранично, свързано с земята място, където везбата носи послание за основните стойности на живота и за връзката на жената с тях. Боят е основната фигура в тази шевица. Той представлява трисъставен правоъгълник, включващ две еднакви огледални части в вид на цветя, между които е изградено стилизирано дърво на живота. Такива две фигури, наречени големите бойове, се разполагат в задната част на ризата, като се смята, че те ще отблъснат злите думи, изречени за гърба на жената, носеща дрехата. Затова тази основна за шевицата фигура има предпазваща функция. Боят като отделна фигура сам по себе си представлява мечтаният земен свят. Основата му е очертана от черни контурни редове, които са главен елемент от шевицата. Те са извезани и по трите отворени части на ченгенската женска риза – пазвата, ръкавите и долния край – полите. Изработени с черен вълнен конец. Първата линия е плътна, направена с кръстосан бод, за да означи земния живот, а втората линия над нея оформя поле с бели празни разстояния в различни форми. Белият цвят в архаичните представи на българина означава съвършенство и с него се очертава мечтания свят. Плетен е мотивът за плодородие на женското начало, изразен чрез ромбовидните фигури, които са фертилни знаци. Функцията им е да означават и да защитават женската сила. Основна в украсата на женската ченгенска риза е растителната или рогатата фигура, чието най-древни V-образни варианти представляват обърнати навътре и навън два чифта рога, които заедно очертават ромбоидна фигура. В хода на културната еволюция този елемент се стилизира в растителен. Две такива цветни части в различни варианти, огледално симетрични една на друга, избодирани в основен черен или тъмно кафяв цвят, оформят същината на фигурата на боя. Всяко цвете съдържа и допълнителен свой различен цвят, с който е изработен един детайл от него. Червеното е символ на живота,
Синьото изобразява безкрайността на водата и небето, а зеленото е знак на вечната природа. Средата, разделяща двете цветни форми, изобразява силно стилизирано дърво на живота, което се припокрива с рогатия образ на Богинята майка. Само в един вариант на шибицата на полите открих на негов отроен образ, който ни напомня, че сливането на двата мотива от цветните фигури с този на божественото дърво в един образ отброява символичното послание за вечната сила на живота. Тази шибица от полите на женската ченгенска риза осигурява защитната и благопожелателната функция на дрехата. Шибицата на ръкава е близо до ръката на човека, затова посланията са свързани с труда. Моралните мотиви представят всекидневната природна красота, която ченгинката плета в шибицата си с пожелание за здраве, щастие и благополучие. Чрез затворения кръг от фигури в нея, жената изобразява абсолюта на живота. Редуването на синия и червения цвят оформя своеобразна рамка на съществуването, на реалното и невидимото в него. По този начин се пресъздава балансът им. Показва се мечтаният свят. Чрез сините цветове на шибицата се илюстрират началото и края на живота, който започва и свършва с безкрая. Също както всяка година, човек се надява на плодовитост, добро време и силна, здрава околна. Пластът цветове представя земните съдби. В него огромно влияние има духовният свят, вярванията, стремежите и житейските принципи. V-образният знак на женското начало, който е основен в шибицата, утвърждава значимостта на жената майка, даряваща живот във вечния му кръговрат. Градовете с V-образни форми представляват редуването на мъжкото и женското начало, като действащите сили в човешкото съществуване. Кръчетата заздравяват защитата му, защото са свързани помежду си. Функцията на шибицата на ръкава е изцяло защитна. Изхилът, поставен върху ръба на ръкава като гранично място, съчетава мечтания с реалния свят на човека и представлява символ на промяната. Наричат го пампулка. Тя потвърждава посланието на мотивите от цялата шибица, тази част от женската риза. А именно, че чрез труда си човек може да достигне мечтите, а в работата си осъществява свобода на духа и истинско пълноценно щастие. Широтата на огърлението на женската риза е интересна с това, че заради вертикалното си разположение върху предната част на дрехата, в нея първо забелязахме един друг начин да се осигури защита от злото, чрез грешка. Съзнателно допуснато несъответствие, вид на липсващ елемент в шибицата или нарушена логика на съчетаване по брой и ред, с цел да остане красивата цветова форма недовършена, с винетия уроки. Това е свързано с традиционния възглед, че нищо, създадено от човека, не е окончателно, съвършено и завършено, а само се прибавя към смисъла на живота. Върхната част на женската ченгенска носия има два варианта – елече с фуста или чукман, като чукманът е по-стар. Той обикновено е тъмносин, а в тъмно-червен вариант аленик е предназначен за сватба и празник. Украсата на тази дреха е богата на символни образи. Те са разположени на три места – около врата и ръкавите, под гърдите и над отробата, както и по ръба на колата около краката. Нишките на аленото чукманено платно са осветени в характерните за ченгени цветове – червен и син. Така цялостният му облик символизира същността на света, в който висша ценност е пълноценният хармоничен живот. Украсата на чукмана като връхна дреха, поставена над ризата, по функция продължава и подсилва нейната символична защита, за да я гарантира. Посланията на чукмана са по-универсални и значими обобщения за целия човешки живот от тези на ризата, която съдържа негови индивидуални значения. Затова жената, която го създава и носи, задължително избира наследничка за своята дреха. Чукманът носи древни и дълбоки представи за света. Създаден, за да бъде пазен и носен през целия живот, той се превръща в своеобразна визитка на жената. Чукманът аленик е специфична официална дреха за ченгенския бит. Той се носи по време на колективни празнични събития
или такива, които променят живота на човека, като сватба. Шивицата по него изразява пожелания за здраве, щастие и успех в ежедневието. Обозначава основите на света на архаичния човек, духовната свобода и живота в неговата пълнота. Посланията върху прореза на пазвата, близост до сърцето, са тясно свързани с мястото й. Резбата на такова място отразява най-съкровените човешки желания. Тя опасва градите и бележи отробата на жената. Затова цветовете, използвани в нея, се свързват с значимостта на човешкия живот. В традиционната българска шивица основен цвят е червения, символ на живота. Ченгини избират за свой сакрален и основополагащ цвят синия, като така изразяват своя стремеж за извисено съществуване. Други значими цветове в ченгенското пезмо са жълтият, символ на слънцето и топлината. И розовият цвят, като знак на младостта, символизиращ преминаването на момичето в жена, която да бъде опора за принципите на семейството. Центърът на прореза на пазвата, под който се намира отробата на жената, е най-добре защитената територия в шивицата – дрехата. В него са втъкани син и червен пласт, означаващ чистотата и силата на израстващия живот. Ромбоидните форми, съдържащи в себе си мъжкото и женското начало, очертават образа на мечтания нов живот. В долната част на леника украсата се състои от 5 цветни пласта. Зелен, олицетворяващ плодородните земи, розов, символ на плодовитостта и цветовете на ежедневието, син, означаващ безкрайността, златисто жълт и бял, символизиращ съвършенството. Долу тези цветни линии образуват затворен защитен кръг около простотата, многообразието на битието и означават хармонията в живота като мечтан празник. Окрасата на тъмно-синият на 100-годишен чукман на баба Янка е разположена на 3 места. Около врата и ръкавите, рационалните части от тялото, глава и ръце, с които човек създава. Под гърдите над отробата, откроявайки живота и съзидателната сила. И по ръба на колата, около краката, сочещи способността за движение в света и връзката с земята. Така, жената е очертана от 3 концентрични защитни кръга, целящи да я предпазят като създателка и дарителка на новия човешки живот. Кройката на тази дреха специфично е функционалното подигане на талията под гръбните, което способства за осъществяването на тази функция. Елементите на украсата са главно равни кръстчета, рогати фигури и кръгли елементи. В редицата по долния ръб на колата се повтарят 33 кръгли елемента, като се редуват малки и големи знаци за диалектиката на битието, а вляво от центъра има един единствен рогат елемент. Тук фигурите са ясно антропоморфни, защото украсата на дрехата е наследила древни принципи за създаване. Най-специфичната част от чукмана е шивицата, намираща се по 2 мишници, където с бял, червен и син цвят са избордирани най-значимите символи и послания на дрехата. Основна е защитната фигура на квадрата, отграждащ кръст. Чрез този 4-ъгълник се внушава целостта на света, благополучието и пълноценността на битието. С червеният, синият и белият цвят се утвърждава ценността на жената като даряваща живот. Черният долен крам предпазва полите. В долната част са такани символните значения на ежедневието с неговите трудности. На абсолюта, представен чрез кръга, като символ предпазваща и защитна фигура. Чрез мотивите на рогатата богиня и фигурите на ромба се означава висшата защита на жената и отробата й. Бялата шивица при деколтето следва V-образната женска форма. Разположението й обозначава душевността на жената, но я предпазва от злите сили, за да не достигнат до сърцето й. Чрез красотата на цветчетата се оформя положителната преграда срещу злото, а с червения цвят се акцентира върху троичността на абсолютната сила за живот, притежавана от жената. Чукманът е уникална дреха, побираща целия живот на своята притежателка. Затова жената винаги избира наследничка, на която я предава и по този начин и завещава родовия дълг да е създателка, пазителка на определена същност от общностния живот. Женската носия е символен знак на живота. Самата му същност носи културния му модел за поведение, което гарантира бъдещето му. Създавана, пазвана и показвана тази дреха и днес помага на жената да изживява важни смисли за света и да ги завещава.
Изборът на ченгени да продължат тази традиция доказва ценностното им разбиране за миналото, като съкровище на техните светове. В края на нашето представяне ви припомням, че целта на проекта ни е да съхраним и разпространим фолклорното наследство на село Аспарухово чрез знанието за него. Проектното ни изследване е важно, защото очертава перспективите да го задълбочим и завършим, като включим останалите части на женската носия, сред които уникална е ченгенската престилка, както и останалите нейни разновидности. Не по-малко важна е мъжката дреха, а също така е и важно да разширим с наблюдения на не по-малко богати с посланията си тъкани и да го разширим с от възглавници, месали и кърпите. Възможността да разкажем за откритията си днес пред вас е начин да популяризираме мисията на училищната ни фолклорна експедиция. Ние младите, хора с културна памет, които познаваме и ценим националната си култура, да можем да отвоюваме бъдещето ѝ. В заключение ще спомена, че този наш проект подпомага осъществяването на две от експедиционните ни идеи – да създадем книжка „Пътеводител за Аспарухово“ и фланелка, украсена с типични ченгенски мотиви от местните шивици с цел да обозначим уникалността на българската фолклорна култура. Благодаря ви за вниманието към нея.